Халелуя! Как се гледа? Добре. Само Винаги добре да си. Ще помоля Джесика да дойде. народа снимаш ли ги? Ами трудно се говори. Снимай, ще дойдат скоро. Ти
казваше Йосафат. И Йосафат нареди пред цялата си армия хвалението. И хвалението почва да хвали Господа и музикантите почнаха да танцуват и около половин милион врагове почнаха сами да се избиват. И нито една стрела не се изхвърля тогава, нито една пушка не гръмна, да не там, а и Господ даде победата на тези, които го обичат и го прославят. Така че благодариме на нашите хвалители за момента. Искаме да ви представяме църквата и извор на живот, която се намира на Хангър Лейн, Западен Лондон, с пастор Евелин. На голямото кръгло, ако знаете, пастор Евелин, момента заповядай за основното слово, за тържеството. Вие сте двама пастори и младши, да. Хубаво, казвам. Искам да се представя само с двете минути, тези, които ме познават. Първо радвам се да видя някои хора от нашата църква. Може би част от тях пътуват, понеже повече от хората, които са тук, очаквах да дойдат. Обаче все пак от нашата църква може ли да имат тия така, да се видим кой къде е добре. И също така, за тези, които не познават, казвам се Евелин Тодоров, Ефа Тодоров. Пастор съм на църква Извор на живот. Събираме се в Западен Лондон, Хангър Лейн. Започнахме събирането през 2008 като част от голяма английска църква, наречена Кенсингтън Темпъл. И преди около близо 2 години започнахме самостоятелно като църква. Също така, моята съпруга с нашето 2-месечно детенце и баткото също с мене. За мен те са голямо благословение, така че благодаря на Бога за семейството. Ако евентуално някой от вас иска да научи нещо повече за нас, в края ще имам достатъчно време за общение, да поговорим. Но аз лично се чувствам насърчен да видя толкова нови лица. И предполагам, че голяма част от хората на това място не се познават един с други. Така че вярвам, общението, което ще имаме накрая, ще бъде чудесна възможност да можем да пообщуваме, да можем, както се казва, в духа да се разчупи реда, защото в крайна сметка, както се казва, призвани сме към едно тяло в един дух. И искам да благодаря също така и на организаторите за това, че ми представиха възможност днес да споделя основното слово.